Аз в 8:20 гледах срещу себе си часовника в операционната зала и след това след 12 и нещо в стаята се намерих и доктор Люсканов и той беше там. Може да се каже, че почти веднага станах. Преди близо 5 години забелязах пукотина от лявата страна и ми обърнах внимание. Тя започна да расте, съответно и моето притеснение започна да расте. И в един момент се обърнах към лекар, първо личния лекар. Той предположи, че това е липом, но допусна, че трябва да се провери с скенер, да се види по-близо. Стигнахме до скенер и там се видя, че е херния. Трябваше да се реши какво да се направи. Съпругата ми прегледа в интернет и там имаше специално прилагателно херниолог, господин Люсканов. И се насочихме към него. И това, което се видя, че трябва да се извърши операция. По негова преценка трябваше да бъде лапароскопска. И за сега нещата върват добре. И надявам така да продължат.